И от снежните блокади към тези на границата ни с Гърция. Стачкуващите фермери решиха да продължат протестите, докато не бъдат удовлетворени финансовите им искания. Междувременно, контраблокадата, инициирана от Асоциацията на българския бизнес, беше отменена. Ситуацията на най-невралгичната точка, пункт Кулата, следи Богомил Грозев. Добър вечер, Богомиле. Добър вечер. Защо беше отменена българската контраблокада? Блокадата беше отменена, тъй като бизнес асоциацията не получи разрешение от областната отправа и от полицията да блокира подходите към пункта. Въпреки това на бизнес няколко, около 60-70 души представители на тази асоциация дойдоха на уговорена още от вчера среща с гръцките фермери, но за съжаление тя не се състоя. Предлагам ви сега да видите защо. В ранния следобед представители на бизнеса пристигнаха на граничния пункт Кулата за среща с гръцките фермери. Имаше моменти, в които психозата беше пълна. Говорейки с нашите гръцки туроператори, мога да ви кажа, че масово хората от Гърция се отказват да пътуват посока България. От туристическата асоциация в Банско са изчислили, че туристическата зона губи всеки ден около 200 000 евро заради блокадата на границата. Фермерите, които дойдоха заедно с бизнеса, заявиха, че искат да блокират заедно с гръцките им колеги. И съм дошъл тук да подкрепя другите колеги не за дигане на стачката на гръцките фермери, да не я вдигат стачката и ние да застанем до тях тук, защото правителството не само лъже и... Добре, но не ви дават разрешение. Нищо, че не ни дават разрешение. Нищо, че не ни дават разрешение. Даже животните са тук, 200 живота сме докарали до линията и чакаме какво ще стане тук и ги изкарваме там на пътя, фърляме сламата и ще стоят. След като гръцките фермери не дойдоха на срещата на българска територия, родният бизнес реши да отида на крака. Но за тяхна изненада гръцките митничари им забраниха да влизат в страната, защото фермерите са отказали от вече уговорената среща. Гръцката република е в комбина с гръцките фермери и това е абсолютна причина за съсипване на целия български бизнес умишлено. Според бизнеса, правителството и фермерите в Гърция използват България, за да оказват натиск върху Европейския съюз. България е абсолютен заложник на европейската политика на Република Гърция и това става с официалното разрешение на гръцките власти. Националната асоциация на българския бизнес тепърва ще решава какви действия да предприеме, но не са изключени и блокади без изрично разрешение. И днес граничен пункт Кулата остана затворен през целия ден за тежкотоварни автомобили. Те са тук от вчера от 7:30 вечерта. В момента има над 170-180 тира. Проблеми имаше на всички гранични пунктове между България и Гърция през целия ден. Имаше хаотични блокади за около няколко часа, между 1 и 4 часа. Ние ще продължим да следим ситуацията тук и утре сутринта в предаването тази сутрин, когато ще разберем от Българската бизнес асоциация кога и как и ще има ли въобще блокади на българската граница. Благодаря ти, Богомил Грозев, с последните новини от граничен пункт Кулата. И още по темата, само за ден щетите на България от блокадата се оценяват на 3 милиона евро. Български фирми вече започнаха да изпращат анализ на загубите в ресорните министерства. Крайният срок за това е 3 февруари. Тогава страната ни ще реши дали ще съди Гърция за нанесените щети. Най-засегнатия бранш се оказва този на превозвачите. Под снежните преспи през първия ден на февруари останаха засипани автобусите с редовни линии до Гърция. Добре, запали. Евгений и Миро са шофьори във фирма за пътнически превози и пътуват до Гърция. От 2 седмици идват на работа, за да подготвят автобусите в случай, че блокадата падне. Ходиме на една граница, на друга граница. Миналата година беше същото. Януари месец тръгваме от тук, не знаем. Ако ни пуснат. Ако не, отиваме на другата, на Илинден. Ако не, връщаме се на тази. Тази година, за разлика от миналата, гръцките фермери почти не пропускат автобуси. Затова и двете редовни линии до Гърция на тази фирма са блокирани. Изключително сериозни загуби са за нашата компания, защото линиите ни до Гърция, то не само нашите, са така... Гърция като цяло една традиционно добра дестинация. Загубите се увеличават с 5000 лева всеки ден, а до момента са натрупани около 100 000 лева щети. Заради блокадата на границата ни с Гърция, близо 70 автобуса в цялата страна остават на гараж. За да получат обезщетение, фирмите превозвачи трябва не само да изготвят оценка на загубите, но и да ги докажат. Става въпрос не само за преките загуби, които са претърпели
а и за пропуснатите ползи, тъй като пропуснатите ползи всъщност са доста по-големи от тези преки загуби. За BTV новините, Мария Савкова.